Днес ще ви покажа 3 упражнения за начинаещи. Сега ще ви покажа първото упражнение как се изпълнява, но преди това ще покажа как се ляга на реформера. Първо сядаме в края на платформата, поставяме първо рамената, поставяме главата между нараменките, краката поставяме на фултбара, на пръсти. Както всяка тренировка започва с загрявка, в пилатес реформер се загрява тук по този начин. При второто упражнение хващаме си ръкохватките, поставяме краката в тейблтоп позиция, ръцете трябва да бъдат пред раменете, стегнати китки, опънати лакти и пускаме ръцете надолу, раз, до платформата и ги вдигаме отново до нивото на раменете. И третото упражнение е стречинг, вече разтягаме след тренировка. Свит опорен крак, избутваме максимално назад крака. Ринга отпред, опънати ръце. И напишете в коментарите, можете ли да изпълните тези упражнения.